В първия ден от общото събрание на ООН в Ню-Йорк, генералният секретар на организацията Антонио Гутериш се обърна към световните лидери с предупреждение относно промените в климата. Ураганите Харви, Ирма и Мария, както и наводненията в Южна Азия, са само най-скорошните доказателства за това, че е необходимо бързо справяне с климатичните промени. Такива феномени ще стават все по-чести и сериозни, с по-драматични последици. Страните подписаха Парижкото споразумение, но знаем, че сегашните планове са недостатъчни, за да спрем покачването на температурите с 2 градуса. Само преди 2 дни Съединените щати потвърдиха, че се оттеглят от Парижкото споразумение. Друг акцент по време на дебатите беше кризата в залива. Емирът на Катар, шейх Тамим бин Хамад Ал Тани, поднови призива си за безусловен диалог за слагане на край на политическата криза между неговата и още 4 арабски държави. Отказваме да се подчиняваме на заповеди, наложени с натиск. Изразихме готовност за диалог и разрешаване на проблемите с мирни средства. Не за мирни средства обаче говори турският президент Реджеп Ердоган. Той предупреди за ново напрежение в Близкия изток, ако в Ирак бъде проведен референдумът за независима кюрдска държава. Призовавам местните кюрдски власти да прекратят инициативата за независимост. Ако игнорират твърдата позиция на Турция, могат да се разделят и с възможностите, които имат в момента. Президентът Румен Радев ще изнесе реч на Общото събрание около 19 часа българско време. Вицепремиерът и външен министър Екатерина Захариева вече обсъди ситуацията в Либия на среща с колегите си от Европейския съюз.